Ти защо се разведе с двете си жени? Ами първата жена, аз бях ерген. Тя беше разведена, парясница беше и на той горе беше пък и бременна. Втори месец караше. И аз се вземах, защото ме хареса ми. И я заведах в Варна веднага да направя аборт. Първата ми жена. Тя е била бременна? От някой друг? Да, с то, с което желая не с него. С него взема развод само. С втория, от втория дето такова, то просто и бил приятел. Значи тя е бременна от някой друг. И ти я харесваш и я водиш във Варна да си правите аборт. Тя направи... Аз се вземах като жена. Не може ли да я вземеш и да си роди детето и да си го гледате? Чуждо дете, аз няма да я държа при мен с чуждо дете да я гледам. И тя се съгласи на това? Те ми съгласи се, да. Ти да я гледаш, значи ти си поставил условия. Аз ще те гледам, а ще махнеш детето. Ами аз си казах, нямам претенции, няма да те оставя. Значи събрали сме се вече, обаче това дете трябва да се махне и ще се имаме от нас. И тъй стана. С нея живях 8 години и няколко месеца. Да, защо се разведе с нея? Ами аз не исках да живея в Габрово завинаги. Аз стоях там 3 години и половина. Не исках завинаги да живея там. Предупредих я, защото тя ми каза, ще отидем в Габрово, 1 година ще посетим и ще се върнем. Обаче те не, както ви казах. Защото не си иска да живееш в Габрово. Разбери, няма ли някаква сексуална пречина да се разведеш с нея? Не. Може да я питате. Тя е в Габрово също. Там е женена за един друг. Тя срамува ли се от тебе? И сега не знам. По-рано ме уважава даже. Дъщеря ти какво мисли по въпроса на това, което си направил? Тя идва ли ти на свиждане, дъщеря ти? Не е идвала. Поши си? И 2 пъти или 3 пъти или май само писма съм получил от нея. Какво пишеше в тия писма? Ами питам как сме и как можеш да направиш това нещо. Такива работи ми писа. И даже 2007 година за нова година вика, ще пратя колет и повече не ми се обади. Аз седем писах писмо, тя не ми отговори повече и до днеска не съм получавал писма такива. Нямам нищо общо с ни сестра, ни брат, нито с дъщеря ми, с никога. Изоставен си от всички? Да. Заслужи ли си го това, да те изоставят? Никой преди това съм уважавали, обаче след като стана този случай, заради тази работа само стана. Заслужи ли си го, питам те? Заслужил съм си го, да. Признавам се. Седи една жена в момента пред телевизора си в Габрово и гледа баща си по Нова телевизия Отечествен фронт. Това е дъщерята на Илия, щерка му Валя. Тя е изоставила стария си неприятен баща и живее, като крие, че е дъщеря на човека и извършила едно от най-тежките престъпления за последните 10 години. Същата жена в момента със сигурност се притеснява, че съседите ще се досетят за забравеното престъпление, за греха в семейството й. Това също е традиция наоколо. Не прави никакво усилие да се предпазим, да предотвратим злото. Гледаме злото да не се разбере, да го заметем под килима, да го скрием от срам. Валя, ако ни гледаш, ако си там някъде, не се срамувай. Иди при баща си, той в момента е доста закъсал. Има огромна нужда от помощ. В затвора това се нарича подкрепа отвън. Наистина му се обади. Много ли ти се прави секс? Обичаш ли да правиш? Да, обичах. Не го крия, да, всеки може да го каже, защото аз постоянно се водех в нас. Жени? Жени. Много ти се чукало през цялото време? През целия си живот съм живял нормално. Така, за мен е било нормално, не знам аз. Ама доколко знам и много хора го правят и нещо с чужди жени. Дори са женени и водят с чужди. Аз поне барем съм бил разведен и съм ходил спокойно. Това мога да кажа за тази работа. И ви казах, не ви лъжа, около 300 жени са мила работа. А от тогава, откакто направи това с Деница, правил ли си секс? Не. От тогава вече те ме препраха и повече не съм. Никога? Никога. Колко години минаха от тогава? 9? От тогава? Няма 9-8 години и 7 месеца. Почти 9 години са минали от тогава. Даже 8 карам. Както си обичаш секса, така сега как я караш? Нямам начин да карам вече със секс. Нямам начин. Тук няма жени. Няма нищо. Ние сме посами в килии. От първия ден още тук идването ми съм сам. Абсолютно сам. А на каре? На каре съм с 4 души сме. На карето.
С тях излизам, това е, те са до животни също, на където 1 час стоя. Останалото време сме в килиите си, заключени сме по 23 часа. Единствено, къде 1 час имаме. Заслужил ли си това наказание до животна присъда? Заслужил съм, да. Заслужил си? Да, признавам. Не си невинен, да кажеш като другите. Не мога да кажа, че съм невинен. Аз нося цялата отговорност за вина и не казвам, че съм невинен. Няма такива работи. Виновен съм си, заслужавам го, обаче не трябваше да стигам до тук. То искам да кажа, само че не заслужавам. Не трябваше просто да стигам. Ти видя ли как се получава? Цял живот обичаш секса, имаш 300 жени, взимаш едно дете и в един момент точно най-любимото ти нещо се забранява. Разбираш ли? Това е най-голямото наказание, реално. Наказание, да, обаче то вече тук е по задължение, просто няма как. Няма как. Другите затворници как се отнасят с теб? Бият ли те, тормозят ли те? Не, никой не ме е бил. Тук нашите режими не ме тормози никой. Отстрани са ми викали от разстоянията. Какво ти викат? Викали са ми изрод, викали са ми. Псували са ме. От началото, сега никой не ме закача нищо. Тая присъда окончателна ли? Окончателно, да, до живота. Тя може ли да се намали? Не, без право на замяна съм. Без право на замяна? Да, дори с право на замяна да съм. Аз на тия години, както съм сега в момента, пак няма да изкарам. Да излезеш навънка? Няма да мога да излеза, да. Дори с право на замяна да съм. Не беше ли по-добре да има смърт за тебе? Предполагам, че ще да бъде по-добре, защото нямаше да се мъча сега. Тук тъй, защото мъченето ми е това, че аз съм затворен постоянно в килия, между 4 стени. Килията ми е голяма 3 квадрата и половина. Там ли ядеш? Там ям, там туалетна имаме с вода, с всичко, не? Туалетна чиния. Мивка имаме, ама няма мръсен канал, къде да отива водата. И то се равносилно, че нямаш мивка. Как живее днес бай Илия Илиев? Понеже е забравен от всякъде, той по цели дни пише жалби до Главно управление и изпълнение на наказанията. Жалби и молби за това, че няма химикалка, за да пише жалби, до това, че килията му е студено и под вратата духа. Само до нашия екип бай Илия вече е пратил няколко писма, поискани 700 лева за това интервю, което гледате, и като разбра, че няма да му дадем, се съгласи да даде интервюто, като му пратим само един колет. После пък беше недоволен, че хлябът, който сме му пратили, бил бял. Той обичал Типов. За един убиец педофил, претенциите на този човек са доста много. Но това е живота му в момента. Кажи, защо ни поиска пари, за да се снимаш? Защо и поисках? Да, за какво сте тия пари? Ти ни поиска 700 лева да снимаш. Отначало поисках, за да мога да скупя телевизор, радио, нали, да се завида малко, да скупя някои работи и да им тук да разполагам за лавки, да се вземат цигари, тогава бяха ефтини цигари. Да си обзаведеш килията до животната. Не да я обзаведя. Килията, какво да я обзавеждам? Няма купувам мебели. Телевизора обзавеждане също. Да, аз просто да го гледам, нали. Зато един телевизор 100 лева, аз няма да взема от скъпи 400-300 лева там. Ще взема 100 лева телевизор, колкото да гледам. Обаче... Ти реши, че ние ще дадем тия пари. Не. Тогава да. Но напоследък се съгласих на тая последната. Няма да казвам. На цигари. Така. За 2 кутии цигари там и... Не бяха, ние ти пратихме... Цял колет ти пратихме. Колет ми пратихте, да. Тогава ще кажа точно. 40 плика с марки. Точно така. 200 карирани листа. Не съм ги чел, но аз поръчах толкова и така, като ги гледах, нали, толкова бяха. 200 карирани листа, 10 химикала получих от вас, 2 запалки газови, 1 лепило, нижно, храна, 2 парчета шпеко салам по 3,80. Добре, всичко ли си изядеш? 2 хляба, да, изядах ги. Изядах? Да, само единия хляб не можа да изядам, белия. Защото аз поръчах Типов хляб, той е по-вкусен и после и мек дълго време. Белия няма вкус. Аз ви поръчах Типов, обаче вие ми пратихте. Не знам сега кой е вземал пазаров, но не се сърдя на това. Да. Пратихте ми бял и аз даже оставях Типове за по-после, хапнах малко белия, но не ми хареса и почнах Типове, докато го изя. Това го иска, защото тук не ми стига храната просто. Не мога да си купя нищо от лапка, защото, нали, да са така като допълнително. Да. И заради това най-много ми беше целта за колета да взема пликовите, химикалите и листовите. Аз нямах къде да се
Просто къде да пише и с какво да пише въобще. Вместо да пишеш тия жалби до началниците, защо не си опишеш историята? Напиши като разказ, напиши като книга. Напиши като разкаяние. Ти разкаиваш. Съгласен съм да напиша, но трябва да дойдете ви, за да участвате, ви да ме подсещате смисъл и да го описвате. Аз го питам, дали се разкаива? Той си търси съавтор за мемуарите си. Така живее днес бай Илия, неподозирано жесток към жертвата си човек, който търси своите права, без да се замисля колко е обезправил едно нещастно семейство, това на Деница, малката от Нови пазар. Ще се разкае ли в края на нашия филм педофилът убиец? След малко ще се разкае, вие ще прецените дали той е честен в разкаянието си.